Здравейте, аз съм Боби, т.е. Борис, аз съм Борис Reviews and Gameplays и днес ще ви покажа, че намерих Herobrine. Беше в тази пещера, малко я поразрових. Не намерих точно Herobrine, обаче успях да го заснема, защото стана някакъв бъг и се озовах в ада. И менюто ми стана друго на таблета, въпреки че от Samsung Galaxy Tab 4. Ето, сега ще ви покажа какво стана. Ето така. Ето тук. Ето. Вижте. Herobrine Leave. Evo. 3 точки. Leave now. Ето. Вижте тук какво стана. Имам всякакви прости. Чайте, това са ми да видя. И така. Това е клипа. Просто исках да ви покажа какво видях. Ако клипчето ви харесва, може да дадете лайк, палец нагоре. Както казвам, комент. И общо за това е клипчето. Чакайте само да направя една врата. Така. И сега къде ми беше къщата? Къде ми къщата? Хартия. Така. Малко слънцето. И общо за това е. И това е, дами и господа, от Vision на Борис Reviews and Gameplays и това е.